Скъпи приятели, Исаков ТВ, продължаваме нашия репортаж. В момента се отделя рибицата от прасето. Ето виждате каква голяма рибица. Да са живи и здрави собствениците на това прасе, което са го отгледали, са здраве да изядат. Това е едната рибица. И сега се отделя втората рибица. Както му викат, котлет му викат тук по граждански, но при нас е рибица. Не е така, Ильяне? Да. Ето вече се отделя. Ильяна отделя собственика на това прасе, отделя и майстор Касапина, най-важното, отделя рибицата от гръбнака. Това е най-сладкото мезе. Шалчетата. И сега вече, това е за скарата, това е за скарата. Може да отреш и още едно парченце за скарата. Достатъчно за скарата. И сега продължава майстор Касапина. Чувай, она това го носи там на скарата. Чакай. Чичо Ваню ще носи на Чичо Колю, майстора на скарата, специалното мезе от това прасенце. И ето виждате, скъпи приятели, с какъв майсторлук моя приятел Илиан Касапина на това прасе и собственик на прасето, с какъв жест отделя врата. Най-хубавото мезе. Да са живи и здрави тук собствените на това прасе, с щастие и радост да си хапват. И сега вече се отделя плешката. Отделя се плешката. Пърле на скарата там, носи. Бачи коло. На това върви ли се? Да. Само че тека ли сме? Долу. Още. И то свърши, май. Изгледня екрана, какво се носи? А? Аби го майката. Аз не разбирам. Ти разбираш ли му на това? Ми се набял екрана. Ой, еми той ми го дава дръж с ним, ей. Ти гледаш, ама не го виждаш. Ма аз дръждам, а то нищо не излиза. Изгуби се екрана. Вари там при него. Абе, братле, като не ми е работа това, защо ми го даваш на мен? Абе, това свърши екрана нещо, бе. Какво му стана? Екрана. Не, какво стана, побиля. Абе, не може.